Здравейте, уважаеми сънародници! Вие сте с емисията Актуално на първата българска онлайн телевизия BBR TV. Аз съм Теменушка Мулова. Какво сме подготвили в емисията накратко? Брексит. На есен Канада обявява срок за безвизово пътуване на българи и румънци. Иван Пондев срещу Стайко Терзийски за трофея на Let's Play Tennis. Лондон през лятото. Календар на събитията. Няма промяна в правата и статута на гражданите от Европейския съюз в Обединеното кралство и на гражданите на Обединеното кралство в Европейския съюз. В резултат на референдума обявиха официално от офиса на кабинета Министерството на вътрешните работи и Министерството на външните работи и въпросите на британската общност. Решението за това, кога да се активира член 50 и да се започне формалния процес по напускане на Европейския съюз, ще бъде в ръцете на новия премиер-министър, се посочва в изявлението. Обединеното кралство остава член на Европейския съюз по време на целия този процес и докато бъдат приключени преговорите във връзка с член 50. Когато напуснем Европейския съюз, се очаква напълно правния статут на гражданите на Европейския съюз, живеещи в Обединеното кралство, и статутът на британските граждани в общността да бъде подходящо защитен. Правителството признава и цени важния принос, направен от гражданите на общността и гражданите на страни извън Европейския съюз, които работят, учат и живеят в Обединеното кралство. Няма промяна в правата на гражданите на Европейския съюз за пребиваване в Обединеното кралство и следователно няма промяна в обстоятелствата, при които човек може да бъде изведен от тук. Както беше и преди референдума, гражданин на Европейския съюз може да бъде изведен от Обединеното кралство, ако се смята, че представлява реална, настояща и съответно сериозна заплаха за обществото, ако не пребивава законно или ако злоупотребява с правата си за свободно придвижване, завършва изявлението. В началото на есента Канада ще съобщи в какви срокове предстои да премахне визите за българи и румънци. Това се посочва в съобщение на Европейската комисия, цитирана от БТА. В изявление на канадския министър за имиграцията, бежанците и гражданството Джон Маколъм се посочва, че канадски представители са проверили готовността на Румъния, а до края на месеца ще извършат същата оценка и на България по повод възможността за премахването на канадските визи за гражданите на тези две държави от Европейския съюз. Резултатите от оценките ще бъдат съобщени в ранната есен, когато се очаква да бъде представен и срок за отпадането на канадските визи за българи и румънци. През май България и Румъния официално предупредиха, че биха се въздържали да подкрепят търговското споразумение между Европейския съюз и Канада, докато въпросът с визите за техните граждани не намери решение. От Европейската комисия също уточниха, че ако се установи липса на визова реципрочност, при която американци и канадци пътуват без визи до Европейския съюз, но Съединените американски щати и Канада изискват визи за граждани на общността, ще се наложи законодателството да предложи премахване на безвизовите пътувания за гражданите на двете северноамерикански държави за срок от 12 месеца. Европейската комисия цели търговското споразумение между Европейския съюз и Канада да влезе в сила възможно най-скоро. За да бъде въведено споразумението, трябва да бъде одобрено от всички национални парламенти в Европейския съюз, процедура, която се очаква да отнеме около 2 години. Британската лира става най-зле представящата се валута от началото на годината сред валутите на големите държави на база понижение, предизвикана от референдума за излизане на страната от Европейския съюз. Английският паунд изпревари дори аржентинското песо като най-зле представящата се валута спрямо долара тази година от общо 31 основни валути, за които Bloomberg публикува данни. Паундът ще поевтинее още значително, щом станат ясни ефектите от несигурността върху инвестициите и растежа, казва Кит Джъксър, макроекономически стратег в Лондон. За
За пътуващите с автомобил към Гърция припомняме, че вече трябва да заплащат тол такса за магистрала Игнатия от границата до Солун. За леките автомобили таксата е 2 евро и 40 евроцента, за моторите 1 евро и 70 евроцента, за автобусите 6 евро, а за тежкотоварните камиони 8 евро и 40 евроцента. Пунктовете за плащане на тол таксите са поставени близо до граничния пункт. Кулата Промахон, като за магистралата от Солун към Халхидики, за сега няма да се плащат тол такси. Тридневно незабравимо преживяване подготвят фондация Божествени български ритми, Лондон и BBR съвместно с Европа Tours UK до неповторимата френска столица Париж и разкоша на Версайския дворец. От 22 до 24 юли на уникална цена можете да пътувате с корабче по вълните на романтичната Сена, да се докоснете от увеличието на френския кралски двор и неговите потайности. Заповядайте на едно незабравимо пътуване до Париж, града на любовта, изкуствата, модата и кралското великолепие на двореца Версай и завладяващите му градини. Докоснете се до страната на Краля Слънце, Ренуар, Волтер и Едит Пиаф. Заслужава си! Едно от основните изисквания за адаптиране на острова е владеенето на английски език. Независимо от резултатите на референдума, правилата за интегриране, намиране на добра работа и справянето с условията на живот в държавата изискват добри нива на английски език. В тази връзка BBR Foundation започва записването за новите групи за курса по английски език Be Confident за начинаещи и напреднали с цел бързо и лесно адаптиране на българите в условия на живот във Великобритания. Курсовете ще започнат в края на септември, като продължителността на обучението е 48 учебни часа. За улеснение на курсистите са предвидени групи в Уолтънстон, Тотнъм и Илфорд. Учебният процес започва на 21 септември 2016 година. Записване и информация може да подадете на имейл members@bbrtv.co.uk. За всички талантливи мълчугани в Лондон, BBR Фондация и BBR TV организират конкурс «Мое звездно детство» за новия проект в следващите минути. Малки и големи хлапета, заповядайте в първия по рода си конкурс на Фондация Божествени български ритми и BBR TV за децата Ланти «Мое звездно детство». Уникалната за българите на острова проява предвижда много награди и неповторими преживявания за всички участници, техните родители и поддръжници. Ако можете да пеете, ако цветовете и рисуването са вашата страст или истински се забавлявате докато танцувате, елате на нашата сцена. Обещаваме ви звездни мигове, камери, автографи и бъдещи фенове. Надпреварата в конкурса ще бъде в 4 категории – литературно творчество, за стихотворения и есета, музика за инструментални и певчески изпълнения, актьорско и спортно майсторство, изобразително изкуство. Участниците ще бъдат разделени в 2 възрастови категории, за да бъде справедливо – от 3 до 7 години и от 8 до 14 години. Материалите за участие изпращайте до 2 октомври 2016 година на имейл office@bbrtv.co.uk. Условието за тях е да бъдат до 2 минути във формат MP4 до 500 мегабайта. За повече подробности на сайта на BBR Фондация и BBR TV. Очакваме ви! Продължаваме и с новините от спорта. В оспорван двубой стана известен и вторият финалист турнира Let's Play Tennis, организиран от BBR Фондация с подкрепата на Павел Михайлов и медийното партньорство на BBR TV. Иван Пондев ще се изправи срещу известния вече финалист Тайко Терзийски в спор за титлата на турнира Let's Play Tennis. Той отстрани своя противник Иво Петров в оспорван двубой на полуфинала. През август на кортовете на Уимбълдън Тенис Клуб ще станем свидетели на голямата битка за първото място. Продължаваме с полезна информация за свободното време и как можете да го оползотворите в английската столица. За втора поредна година се организира един от най-добрите велосипедни маратони във Великобритания. Събитието е на затворена уникална пътна писта
Всеки, който желая и има интерес да се включи, може да получи повече информация на rightlondon.com. Друго голямо спортно събитие в британската столица са годишните игри на Мюлер, които ще се проведат на стадион Куин Елизабет. Най-добрите спортисти на нашето време, сред които и Юсин Болт, ще направят уникално спортно шоу за всички свои почитатели. А за тези, които обичат да се забавляват на открито и под звездите, ще кажем, че най-доброто от тази годишните фестивали те първа предстои. Ето какво ви очаква. Walthamstow Central – открит фестивал. Citadel Festival – мероприятие в източен Лондон с арт-елементи, прекрасна храна и музика. Изложбата Fire Fire, посветена на големия пожар в столицата Лондон. Buckingham Palace Summer Opening – изложба на уникални кралски туалети, бижута, снимки и предмети по повод юбилея на кралица Елизабет II. Преди да се разделим, ви предлагаме кадри от колоритния Амстердам, заснети от камерата на BBR TV. А ние се разделяме до следващата емисия. От мен Теменушка Молова и екипа на Актуално. Бъдете здрави!
Здравейте, уважаеми зрители! Отново сте с предаването Когитално с всичко, което е. Аз съм Жасмина Папа Киряко. Днес специален гост на предаването е Лъчезар Гудев. Лъчезар Гудев е възпитаник на първата английска езикова гимназия в град София и придобива голям опит в практикуването и усъвършенстването на езиковите си умения в САЩ. В момента следва магистратура в Нов български университет със специалност лингводидактика, методика на чуждоезиковото обучение и лингвистика на английски език. Сугостопедичните му уроци са същински представления на английски език с песни, танци и много искрен смях, които не се забравят. Курсистите му се увличат като деца в игрите, които той умело вплита в обучението и истински се наслаждават на заниманията. Лъчезар Грудев се грижи за вдъхновението на своите актьори и курсисти, за да използват английски език свободно, както в ролите по време на курса, така и в ролите им в ежедневието. Ръководи се от убеждението, че развитието във всяка една област се постига, ако в него има чиста радост и удовлетворение от преживяването. Сугостопедията води до намаляване на стреса и умората и спомага за постигането на високи резултати от учебния процес. Ето какво споделя една от участничките в курса, което е мнение и подобно на много други от участниците. Сугостопичният ми курс по английски беше време, изпълнено с чиста радост и детско любопитство. Всеки ден очаквах новото предизвикателство, в което усещах, че ще се освобождавам от езиковите бариери и започвах все по-леко да боравя с езика. Да, харесваха ми и песните, и танците, и играта, но най-вече ми хареса усещането след курса, че аз мога да говоря език, който преди отказвах да ползвам поради лични, мои вътрешни бариери. Може би следващите думи на Лъчезар обясняват неговия успех, каквото е базирано на истинска любов и потенциална магия, казва той. Здравей, Лъчезар. Здравей. Много ми е приятно, че уважи нашата покана да присъстваш в предаването и да ни разкажеш повече за сугостопедията, защото ти си учител, който и то много добър учител, който преподава метода на сугостопедията за изучаване на английски език. Да, и аз благодаря за поканата. Много ми е приятно да бъда тук и да разказвам като цяло за това, което ми е според мен призванието, това, което съм открил като нещо наистина ценно в живота. Сугестопедията е метод на обучение, но не само. Като цяло възпитава и нова култура на общуване, което всъщност е и темата на предстоящата конференция в Софийския университет, международна конференция по сугестопедия. Кога ще се проведе тя? От 20 юли за 5 дни ще бъдем в аулата на Софийския университет с колеги от цял свят, които развиват сугестопедията навсякъде. А защо е избрано точно това място да се проведе конференцията? Има ли някаква значимост? Разбира се, професор доктор Георги Лозанов, който е създателя на сугестологията и сугестопедията, е развивал именно там тази наука. И сега отново се събираме там, за да почетем неговия 90-ти рожден ден. Той, за съжаление, почина преди 4 години и все пак ние ще му дадем чест именно там, на 90-ти рожден ден. Това е прекрасно, защото доколкото знаем, професор Георги Лозанов не е бил признат дълго време от нашите сънародници в България, а много повече неговите методи са познати в света и практикувани. И това е една прекрасна възможност да научим повече за сегостопедите, да има такива събирания и да признаем какво е доказал Лозанов. Да, това, което всъщност
основно при сугестопедията, са 7 закона, от които първият закон е любов, което е малко нетипично за наука, да има закон любов, но всъщност това е, което е основно при обучението. Без любов няма обучение. Но говорим за любовта, която е безусловна, не романтичната любов, а както майчината любов, както една майка учи детето си, по този начин преподавателя да се обръща към участниците в обучението и да ги учи с любов, с радост и свобода, което е всъщност и втория закон, защото без свобода няма любов и без любов няма свобода. Свобода до толкова, доколкото всеки е свободен да прави каквото си иска, стига да не пречи на другите. Тоест, може да участва или да не участва, всичко е въпрос на личен избор, което и всъщност е suggest, откъдето произлиза сугестопедията. Suggest означава предлагам. А вече всеки си избира това, което е неговото, което иска, и когато си го избере сам, а не му е наложено от някой друг, тогава е много по-лично, много по-ценно, много по-различно отношението към... Емоционално. Има емоционална връзка и всъщност това е едно от основните неща, да се изгради положителна емоционална връзка към каквото и да научаваме. Не случайно повече използвам научаваме, защото ученето е хубаво, обаче можем да учим и цял живот и нищо да не научим. Въпросът е да научаваме. Тоест тези неща веднага да ги вкараме в употреба. И то колкото се може повече. Третия закон на сугестопедията е убеждението на учителя, че нещо необикновено се случва. Всеки път, когато вляза в стаята, аз знам, че влизам при най-невероятните хора и най-прекрасното нещо предстои да се случи. С тази убеденост няма как това да не стане. Защото са правени експерименти, научно е доказано ефекта Пигмалион, където на един учител му казват: сега предстои да се займеш с клас, те са най-добрите в училището, просто няма други като тях. Той се заема с тях като с най-добрите, а всъщност става дума за средностатистически клас. В последствие всъщност те стават най-добрия клас. Действително. И това на енергийно ниво някакси се предава на учениците, след като учителя се държи с тях като с най-умните. Самата убеденост на учителя, а от друга страна и убедеността и на учениците, тъй като казват и на учениците: сега ще дойде при вас най-добрия учител, който ще ви научи на такива неща, че няма накъде. Тогава ефектът е още по-голям. Докато има го и обратния ефект. Казват, това е най-лошия клас, те нищо не знаят, няма начин нещо да ги научиш, колкото и да се опитваш. И той се опитва колкото може, но убедеността, че това е най-слабия клас, води всъщност до обратния ефект. Затова и нагласата е много важна. И то само нагласата, само внушението, само сугестията. Много се притесняваме някой да не вземе да ни внуши нещо, което не трябва. Всъщност ние толкова си самовнушаваме непрекъснато, че въобще не остава и време за някой други да ни внуши каквото и да е.
или полезни в самовнушение. Няма нищо лошо, ако някой е позитивен и си самовнушава нещо позитивно, нещо, което ще го кара да се развива. Разбира се, да. Друг закон е от цялото към частното и от частното към цялото. Даваме цялата картина. Оттам нататък започваме да изследваме различните части. Но не се ли даде първо глобалната картина, за да има идея мозъка за какво иде реч, какво предстои, независимо от това дали го разбираме, след това е много трудно реденето на пъзела, защото става дума за иначе подаване на едно пъзелче с друга част, друга част, друга част. И докато стигнем до цялата картина, още в началото може да сме се отказали. А когато знаем за какво става дума, тогава вече знаем на къде отиваме. Да. И можем спокойно да разработваме всяка една частичка и да се наслаждаваме на процеса. И процесът да е колкото се може по-обемен, да обхваща колкото се може повече информация, поне 5 пъти повече от традиционните обучения. Колкото повече даваме на мозъка, толкова повече той може да обработи. А има убеждения, според които трябва да му даваме малко по малко по малко, залъче по залъче, за да може той да обработи тази информация. Но всъщност това, което се случва, е, че колкото по-малко му даваме, толкова по-мързелив става, толкова по-малко може да обработва или поне си мисли, че може да обработва малко. А всъщност това, което, върху което работи професор Лозанов, са резервите на мозъка. Това как може да разкрием тези резерви, да работим с тях, а не само с ограниченото мислене от рода на, не знам, всякакви изследвания има 1-2% и до 12-15, да, някои... Да, това наистина много странни. Много относителни са тези проценти, но става дума за това, че ако се развиваме и то на едно ниво емоционално, с правилната нагласа, ние наистина можем да имаме неограничени възможности за развитие. Следващия закон е всъщност златното сечение. Всичко в природата и всичко, което ни заобикаля, е базирано на златното сечение. Може да се види най-ясно в черупката на Охлюв. Как всъщност тя се разширява според златното сечение. Все по-голямо и по-голямо. Това са числата на Фибоначи и съпоставката на 61,8 към 38,2. Това е общо взето тази част на ръката спрямо цялата ръка и въобще всичко в класическото изкуство е базирано на тези изчисления. Продължителността на частите, също така и в обучението ни продължителността също е базирана на това. В курса по-английски сме час и половина, с половин час пауза и още час и половина, за да няма умора. Ако има умора, значи нещо в обучението не е наред. Независимо в каква форма са хората след работа. А това от страна на учителя или на учениците? На учениците и на учителя. Самия метод е психохигиенен. Той е създаден от психиатър и психотерапевт, който изхожда от това, че човек
преди всичко е нужно да се чувства добре, да е в добра форма и добро физическо здраве. След това обучението е песен, най-образно казано. Класическото изкуство е всъщност и седмия закон. Класическо изкуство и естетика. Това означава, че използваме наистина много класически творби, независимо под каква форма, дали са картини, дали са музикални творби, литературни. Те наистина са базирани на златното сечение, което ни помага да не стигаме до умора. Няма момент на умора. Повечето участници в курсовете по английски преди започване питат: добре, аз след работа в 6-5 и половина съм свършил и да дойда на курс и още 4 часа ти искаш да ни довършиш ли какво? Всъщност това, което се получава, е, че те презареждат батериите. Аз лично бях свидетел на едно твое обучение, където точно така хората се връщаха от работа, а въпреки всичко се чувстваха много релаксирани, опреснени след толкова работа и обучение. Да, общо заето след това казват, че са готови да почнат наново. Естествено, не е препоръчително. Имаме нужда от почивка. Винаги е хубава почивката, но въпросът е по време на самото обучение да се чувстват добре, за да десугестират всички травми, които е възможно да имат от предишни обучения или нещо, което сами са си внушили. Не съм добър в езиците, не ме бива в това. Когато се отпуснат, когато се чувстват добре, те забравят за тези фактори и просто се наслаждават на процеса. А процеса, всъщност, какво е? Процесът е едно голямо забавление преди всичко, за да може настройката към самия процес да е максимално положителна, както и използваме песни, игри, танци, театър, които са само средства. Много се използват в момента, във всякакви методи се включват и игри, се включва и театър дори, и песни. И всеки може да влезе в желаната от него роля, за да се изяви, за да се научи, за да покаже знанията, които приема от теб в класа. Да, може да влизат в каквато роля си изберат, както и аз също съм в друга роля. Най-малко, за да дам пример. Аз не съм учител, не съм и Лъчезар Кудев, не съм и от България, както им давам възможност и на тях също да си изберат нови имена, нови професии, нови националности, въобще нова идентичност. И тогава вече хората са спокойни. Те не са тези, които правят грешката, а тази другата идентичност. Съответно, могат да правят грешки. Могат да си позволят. Могат да си позволят. А това е всъщност начинът да се научат, когато правят грешки. Аз много харесвам това, което Айнщайн казва за начина, по който той обучава. Той казва: аз не уча учениците си. Просто създавам условията те да се научават. И това е нещо, към което се стремя. Да. А откъде е тази любов и този старт към сугостопедията? Как се запозна ти с този метод? За да го обикнеш и да го преподаваш? Добър въпрос, както някои обичат да казват. Ами всъщност аз бях в търсене на всякакви начини за
развитие на мозък, за вкарване на резервите в употреба. И майка ми ми беше споменала веднъж, че съществувал някакъв метод на времето, създаден през 60-те, тя е чувала само, български професор дори бил, който живеел в Австрия, наливал езиците с фония. Супер интересно. Просто да наливат езици. Аз много обичам езици. Винаги съм се опитвал да възпроизвеждам всякакви езици. И тя знае за тази моя страст. Съответно ми каза, защо не го пробваш? И тогава потърсих малко повече информация, така и не открих това, което търсих. На по-късен етап разбрах, че мой съученик от Първа английска е всъщност бил на такъв курс на обучение и го питах как така, нали? Той, нали, беше в Австрия. Какво е това в Сливен? За същия човек ли става дума? И се оказа, че става дума за него. Той се е прибрал, тогава се беше прибрал, и обучаваше заедно с Ванина Бодурова, която е и последния сътрудник на професора. Заедно обучаваха до последно, докато той си замина на 6 май 2012. И ми стана интересно все пак за какво става дума. Наливат ли ги с фония, какво се случва, как така резервите на мозъка се разкриват. И той ми каза, че просто трябва да отида и да видя за какво става дума, че не е нещо, което може да се опише. Защото трябва да се изживее, да се почувства. Е метод на преживяването. Не се описва лесно с думи. Това беше за сегостопедията от нашия специален гост Лъчезар Гудев. Останете с програмата на Когитално всичко, което е, където ще видите началото на рубриката The Successful Woman с водещ Даниела Туари. Здравейте, аз съм Даниела Туари и вие сте с рубриката The Successful Woman към предаването Когитално с всичко, което е към BBR TV. В нашата рубрика ще ви срещнем с някои от най-успелите жени в Лондон, които са както българки, така и англичанки и от други националности. Целта на нашата рубрика е да покажем на повече жени как една съвременна жена може да намери баланса в живота си, да бъде добра майка и съпруга, да има успешна кариера или бизнес и наред с това да бъде балансирана психически, физически, духовно и емоционално. Днес гостинката ни в предаването е една българка, която предполагам всеки или повечето от вас познават. Тя е дама, която има силно личностно присъствие, лъчезарна усмивка и една от успелите дами и жени в Лондон. Нашата гостинка днеска има успешна кариера като бизнес менеджер в HSBC. Тя е добра съпруга, всеотдайна майка и не на последно място, тя е човек с изключително голямо сърце, помагаща на деца в България. Имам удоволствието да ви представя Деси Ламбина, основателката на Kids Care UK. Деси, здравей! Благодаря ти, че се присъедини днес към нас и ни гостуваш в предаването. Би ли казала за зрителите на BBR TV малко повече за себе си? Да, здравейте всички! Казвам се Деси Ламбина и работя в HSBC като бизнес менеджер от 9 години. Освен това, от 3 години и половина се занимавам активно с благотворителност. Основах фондацията Kids Care. Спонтанен, емоционален отговор на един филм, който гледах.
за Могилино и от тогава цялото семейство завъртя около каузата и вече имаме страшно много доброволци в целия свят. И така събираме средства, за да можем да изведем децата от домовете и да ги настаним в приемна грижа и да спасим съдбите им и да им дадем нов шанс. Това е впечатляващо, чудесно. Исках да те питам и да, ако можеш да споделиш нашите зрители, как успяваш да балансираш всичко, с което се занимаваш? Значи аз не разчитам на собствените си сили и умения, честно казано. Аз съм много вярваща в Господ и вярвам, че всичките ми сили идват от Него. И наистина в критични ситуации, когато съм била в безизходица, когато са извън контрол нещата от мен и дори здравословно, дори и хората, на които разчитам, които не мога да контролирам, винаги с течението на нещата, така по случайност, нали, се случва, че винаги нещата се нареждат в най-добрия начин, защото изпълнявам Божия план за себе си с изключена вяра в Него, че ме напътства най-добре. А какво те стимулира да продължаваш? Същата причина. Пак аз не ги правя нещата за себе си, а ги правя за славата на Господ. Когато даваш, особено чрез каузата, много често се случва да имаш спънки, да имаш неразбиране от среща, да имаш отказ. И това е доста демотивиращо. Но и разбира се, децата, на които помагаме, няма дори да знаят, че съществувам. Което е окей с мен, защото аз не го правя за собствена слава, не го правя за благодаря и не го правя за каквито да е корисни лични цели. Правя го за славата на Господ, за да може да Неговата любов и Неговата светлина да грее чрез моите дела. Чудесно! Ти си толкова отдадена на каузата и аз наистина ти се възхищавам. Кажи ни, как се отразява това на семейният ти живот и как успяваш ти да балансираш и да дадеш на децата и на съпруга си времето, от което те имат нужда? Да, това е, между другото, голяма дилема, но все повече се убеждавам, като виждам как това се отразява на семейството, по-скоро на възпитанието на детето ми, виждам, че правейки нещата заедно, бидейки рамо до рамо в каузата, ние изпълняваме една много по-голяма цел от нас самите, като индивиди. Заедно работим за едно ново бъдеще. Това се отразява в възпитанието на децата, защото аз виждам сега в ежедневието как това се отразява на решенията, които сина ми взима, на поведението му към нуждаещите се, как въобще възприема се и как е благодарен за всяко нещо, което има. Така че в семейството, макар да е тежко, отстрани изглежда, че вау, ние не правим нищо друго и почти може да се каже, нямаме социален живот, нямаме нищо извън каузата, може да се каже. Защото това е дейност, която ние правим в свободното си време. Нали, това е извън професионалното ми задължение в банката. Но ние ги правим нещата заедно. Ходим на партията заедно и докато събираме средства за децата, се забавляваме. Абсолютно. Това е похвално това, че ти успяваш да въвлечеш цялото си семейство в каузата и всъщност ти си един перфектен ролеви модел за своите деца. А кажи ми, кои са твоите ролеви модели в живота? Има ли такива? Да, със сигурност майка ми е модел. Тя е както и всички нас. Не мога да кажа, че тя е с по-трудно минало от някой друг. Трудно в рамките на нейните възможности, но така, с такава борбеност е минавала през всяка трудност. И е успяла в живота с деца, с работа и с образование едновременно, жонглира толкова много топки, че за мен е било изумително в детството ми да наблюдавам как успява да нареди всичко и всяко нещо да си бъде на мястото. Така че със сигурност майка ми е най-големия модел за мен. А исках да те питам, какви са нещата, които би искала ти да научиш своите деца? Значи със сигурност искам да науча качествата, които те научават в работата в каузата. Искам да бъдат благодарни за нещата, които имат. Не искам да правя материалисти, които са обсебени от себе си и търсят само самозадоволяване, защото това не може да бъде постигнато. Колкото и да имаш, когато си в центъра на своя свят, никога не е достатъчно.
Аз не искам това за тях. Аз искам те да знаят как се поставят в целия свят и колко много неща имат. И как са облагодетелствани от всякакви начини. И това единствено не с думи, не с лекции, вижте сега колко много имате, а просто в работата. То се проявяват, стават съучастни с съдбите на децата и виждат всъщност тяхното положение колко е несравнимо по-хубаво и няма мрънкане, няма неприязан, така да се каже. Би ли споделила с нашите зрители, плануваш ли някакви бъдещи мероприятия? Кои са следващите бъдещи мероприятия за Kids Care и къде могат нашите зрители да се присъединят към каузата? Да, заповядайте в посолството на 8 октомври. Ще имаме детско парти и ще има много забавления, игри. Това ще е изключително семейно детско парти. За разлика от предишното, което може би някои от вас са присъствали, където имахме и търки, беше малко по-тежко като събитие, малко по-формално. Това няма да е така. Сега ще е много по-разкрепостено, с много повече игри, рисунки на лицата. Така че заповядайте 8 октомври. Надявам се да се видим там. Чудесно. И преди да свършим, би ли казала на нашите зрители, кои са трите качества, които според тебе една успешна жена трябва да притежава или да развие? Със сигурност ентусиазъм. Трябва да имате големи цели и да ги преследвате с ентусиазъм. Много често ще чувате, че това е невъзможно, поради каквито и да е причини, е непостижимо. В възприятията на другите хора, не оставите възприятията на другите хора да стават ваши. Вярвайте в вашите цели, ги преследвайте с огромен ентусиазъм и борбеност. Не се предавайте пред трудностите, гледайте напред и преодолявайте всяка малка крачка, като дойде. Нали, всеки ден по-отделно. Не дай сега да стигнем изведнъж до финалната цел, до голямата цел. Това е толкова прекалено голямо за всяко едно възприятие. Ако ти виждаш само как може днес да направиш тази малка крачка, за да стигнеш до целта, трябва да се концентрираш само в тази крачка. С позитивизъм, ентусиазъм и борбеност. Благодаря ти, Деси. Надявам се, че нашите зрители са се забавлявали и съветите са били полезни. Искам да пожелая на теб и на твоята кауза много успехи в бъдеще. На нашите зрители искам да кажа, ако биха желали да присъстват на нашите ивенти на живо, могат да заповядат на 23 юли на семинара, който е The Successful Woman с тема The Feminine Way to Success, където ще имаме гости три страхотни жени, доктор Джоана Мартин, Ники Оуен и Гоша Горна. За повече информация може да посетите нашия уебсайт www.thesuccessfulwoman.co.uk. Благодаря ви, че бяхте с рубриката The Successful Woman и ви желаем всичко добро. Това беше от Когитално всичко, което е за днес. Останете с програмата на BBR TV. До нови срещи!
Здравейте, уважаеми зрители и приятели на BBR TV и предаването Живот и здраве. Както знаете, в едно от миналите ни предавания ви срещнахме в скайп разговор с Вихрьом Грандмастър и Рейки Грандмастър Христо Денев. Днес той гостува в Лондон и ще ви запознаем в поредица от предавания с неговата система за здраве, подмладяване и дълголетие, авторската енергийна система Вихрьом, както и ще разгледаме темата за масажите. Днес ще говорим за системата за здраве, подмладяване и дълголетие. За първи път тя беше представена в Лондон през месец май 2016 година по време на поредица от семинари в различни паркове на Лондон и набира все повече почитатели. На месец юни системите бяха представени в пътуващ семинар до Гластънбъри, организиран от фондация BBR, BBR TV и предаването Живот и здраве със специалното участие на мастера Христо Денев. Участниците се докоснаха до уменията на мастера, неговите енергийни системи, всички бяха замерени енергийно по скалата на Бовис преди и след практиката за здраве, подмладяване и дълголетие и бяха излъчени победители. Вижте кадри от събитието. Да кажа добре дошъл на Грандмастър Христо Денев и да му благодаря за участието в предаването Живот и здраве. Здравей, добре дошъл! Здравей, Ралица! Здравейте, приятели! Много се радвам, че съм тук сред вас. Би ли ни разказал историята на тази система? Как е създадена? От малък се интересувам от различни практики и системи, но тогава по мое време нямаше достатъчно информация. И живота ме сблъска в щатите с доста трудности. Работих на две работи. Бях натоварен много емоционално и психически. Физически издържах на натоварването. Потърсих някакъв начин да премахна това емоционално натоварване от себе си, да премахна стреса по някакъв друг нетрадиционен начин. Тогава един ден се срещнах с мастър Нико Константино, майстор по тайчи, багуа, синки и чигун, който ми предложи да ме обучи на неговите техники и практики, които да помогнат за премахването на този вътрешен стрес в мен. Това се случи през 2008 година в щата Флорида. Той започна да ме учи, да ме обучава. И 2009 година аз се завърнах в България. И тогава доразвих тази практика, на която той ме научи, като комбинирах в тая система практики от тайчи, чигун, ставна гимнастика и брейн йога. Точно това ще да е моят следващ въпрос. Комбинация от какви практики, колко време продължава тази практика, подходяща ли е за всички възрастови групи? Тази практика продължава около час. Сутрешната практика, имаме и вечерна практика, която е по-лека. Сутрешната практика използваме за зареждане с енергия през целия ден, а вечерната практика използваме за изчистване и релакс от натоварването през деня. Тази
система работи достатъчно на всякакво емоционално, физическо ниво. При нея няма възрастови ограничения. Има дечица, които са идвали на 5 годинки да я правят тая практика. Имаме и хора, които са на по 74 години, които също я правят тая практика. Значи можем да приемем, че тя е универсална. Тя е универсална за всяка една възраст, без значение от физическото състояние на човек, от неговите проблеми, здравословни и емоционални. Знам, че имаш и, има и българска група, която е в Бургас и всекидневно практикувате от доста дълго време. Би ли ни разказал какво разказват участниците след по-дълго практикуване на тази практика за подмладяване и здраве и дълголетие? За тази система може да дам като пример една дама на 72 години, която е най-постоянна в групата. Не е пропуснала една година подред практиките, независимо дали вали дъжд, да вали сняг или имаме вятър. Практиките си ги правим навънка, за да можем да приемаме енергията от природата. И до сега тя няма нито един пропуснат ден. Нейното мнение е, че откакто е започнала да идва на тая практика, диагнозата, която са поставили лекарите за нея, която е била много тежка, тя каза, че се чувства много по-добре, ходи пеш по няколко километра, чувства се млада, жизнерадостна, помощ на своите близки. Чудесно! И бих желала да кажа и на зрителите, които се интересуват от такива практики, моля ви, следете предаването Живот и здраве, както и новините актуално по BBR TV, за да разбирате за последващи такива събития тук в Лондон. Такива вече бяха организирани няколко пъти, както споменах, през май месец. По време на твоето пребиваване сега също правихме такива практики. Аз самата участвах. Мога да споделя, надявам се. Аз се чувствам чудесно. Наистина съвсем различни са практиките от тези, които се предлагат тук в фитнес центъра, в джима и други такива. И наистина човек се чувства зареден с енергия и особено след сутрешната практика съвсем по друг начин протича деня му. Така че, уважаеми зрители, уверявам ви, присъединете се, няма да съжалявате. Благодаря ти, мастер, за този разговор и ти желая успех в начинанията за напред. И аз много благодаря за поканата, за удоволствието да работя с вас и да бъда в помощ на всички хора тук. А сега, уважаеми зрители, останете с Вяра Милиева и рубриката Здравословно. Представям ви новата рубрика Здравословно с Вяра Милиева, в която тя ще ни запознава с рецепти за здравословно хранене, натурална козметика и полезни съвети за ежедневието. Здравей, Вяра! Здравей, Рали! Отново с нас! Здравей, на мен ми е приятно. Днес ще представя една лесна рецепта, как да си направим натурален репелент срещу комари и кърлежи, което е много добър вариант за настъпващото лято. По този начин ние няма да използваме химическите продукти, които се продават по магазините и ще сме здрави. Това са продуктите, които са ни необходими. Аз ще ви ги изброявам едно по едно и как става рецептата. Трябва ни едно стъклено шишенце от 100 мл в случая алкохол, в случая водка, може и спирт, 2 ступени лъжици за тази разфасовка. Аз вече съм ги сложила в шишенцето. И след това добавяме по 10 капки от етеричните масла. Това е лавандула. Така. Имаме гераниум, от него ще сложа само 5 капки, защото той е доста силен аромат. Четири, пет.
лимонова трева, много важна съставка, от която комарите бягат. От нея ще сложим 10. Така. Тук имаме и цитронела, също много важна. И от нея 10 капки. Така. И салвия. Всички тези, и от нея 10 капки. Всички тези масла е много важно да са 100% пюр, чисти, без химически елементи в тях. След това добавяме, това е хидролат, извлек от билката хамамелис, абсолютно натурална и органик от нея, и това е розова вода. В две равни части от тези, две равни части наливаме в бутилката. Аз действам на око, защото не е толкова фатално. Примерно от хамамелиса да сложите малко повече или по-малко. И слагаме и розова вода и доливаме догоре. И напълваме си бутилката. Ето, доливам и от хамамелиса, което също се нарича Witch Hazel. Можете да го намерите онлайн или по здравословните магазини. Завиваме шишенцето и сме готови. Хубаво е да си сложим етикетче, да си залепим и да знаем какво е. То е с много много е дълготрайно. Тъй като са натурални продукти. Да, разклащаме и продуктът е готов. Можете да се пръскате колкото пъти искате. Благодаря, Вяра. Аромата е чудесна. Хареса ли ти? И комарите ще бягат от тебе и кърлежите. Чудесна. Това беше за днеска. Очаквайте ни следващия път с още по-интересна рецепта.